Кражбите на електроенергия в Старозагорска област са нараснали с 54% спрямо същия период на миналата година и са в размер на 208 440 лева, отчетоха е от ИВН. В Стара Загора са под 10%, повече ток се краде в Казанлушко и Радневско. Потреблението на електроенергия е с малко над 1% повече спрямо предходната година. Намаляват жалбите до дружеството от недоволни клиенти. За първите 6 месеца на тази година са подадени 634 жалби в цялата област което е с 19% по-малко сравнено с същия период на миналата година. Общо 11,4 милиона лева ще са инвестициите в Старозагорска област през тази година, съобщих още от електроразпределителното дружество. Те ще бъдат за изграждане на система за дистанционно отчитане на електромери, развитие на мрежата, повишаване на сигурността на захранването, намаление на технологичните загуби и други.